Пренесете се във вълшебния свят на еднорозите и полетете с тях. Пъстри приказки за еднорози долитат от Клеар Филип и имат ценни послания към децата. Как се търси изгубена котка? Малката Елзи и еднорога Комет ще ни разкажат. Кралската дъщеря пък ще иска да бъде спасител и същински рицар, а не елегантна и послушна принцеса. Книжката «Еднорогът и дивите коне» може би ще ви напомни за историята на грозното патенце. Еднорогът ще разбере за своята истинска същност и ще опознае вълшебните си сили. Всяка книжка е иллюстрована по уникален начин, много цветно, красиво и вълшебно. Детските книжки от поредицата «Еднорогът» са фантастични. Четиво преди лягане, а могат да послужат и като упражнение при самостоятелно четене за начинаещи читатели. Повярвайте в магията, деца, и се срещнете с любимия ви герой еднорога.